Исуса, халелуя! Благодарим Ти, Господи! Благодаря Ти за Словото, благодаря Ти за служението. Говори, говори, говори. Говори и действи, говори и действи, Господи. Говори и действи в живота ни, в служението ни. В името на Исус. И сега, между другото, как се казва ми тая песен? Ти си пред мен, ти си пред мен, ти си зад мен. Това е една от 8-те песни в албума. Да го кажа, как да го кажа, нов ли да го кажа? Нов албум да го кажа, който вече е готов. Албума вече е готов и ще излезе на уебсайта с песни на MP3. Те са 8 песни, като в началото има няколко въвеждащи думи от Пламен и накрая също няколко думи в заключение от Пламен. Значи стават като 10 песни. Албума е готов. Албумът се разпространява безплатно. Както казах, даром сме приели, даром даваме. Има хора, които нямат възможност да купуват. Има бедни хора, ние не искаме да правим печалба. Тези неща, в крайна сметка, дарът, словото, хвалението, всичко това е от Господа. Благодарим на Бога за него. Разбира се, който желае да подпомага служението или да подпомага издаването на албуми, ще бъде прекрасно, ако наистина се включи с финансово подпомагане, с молитва. Това ще бъде прекрасно и ние ще бъдем благодарни на Бога за това, но никого няма да задължиме да дава пари. Сега, и във връзка с това искам да ви кажа, че ще разположиме албума в интернет, така че този, който иска, да може да си сваля песните и да си ги слуша, било то на MP3, било то на компютъра, в къщи, нали, безплатно да можете да си ги слушате. Само имам тази молба. Значи, никой да не продава този албум. Нали? Да не бъде продаван албума. Да не е да хора да взимат и да печелят от това. Не, ние не печелим от това, както виждате, но има някой, който може да, както казват на български думата тарикати, нали, да няма такива хора. Нека да не си играеме с тези неща. Нека да се научиме да служим на Бога. Даже аз имам молба. Тези, които имат възможност и които имат желание да инвестират на Божието дело, можете много добре да го направите. И то как? Като си свалите песните и след това, ако желаете, можете да печете CD-та, дискове, и на хора, които нямат възможност, нали, да им давате CD или примерно да им слагате на флашка или на нещо друго, вие ще намерите начин, за да може тия песни да достигнат до хората. Защото има хора, които ги искат, има хора, които се нуждаят от това хваление. Така че търсиме такива хора, които имат желание, нали, които имат желание да по този начин да помагат. Разбира се, ние, сестра Нина и, да, и един брат също са се хванали да печат дискове, но разбирате, че не може да се даде диск на всеки човек, защото хората са много. По-скоро искаме да можем да раздаваме тия дискове на хора, които са готови да поемат тази отговорност или това служение, да копират, да пекат дискове и да раздават на други хора, които имат нужда. И нека така да го правиме. Нека така с вяра да правим нещата. Искам да ви кажа, че вярата работи. Давайте и ще ви се дава. И както виждате, аз не ви карам на мене да ми давате. Аз ви карам, давайте на Божието дело. И не слушайте лъжите на хората, а слушайте Божието Слово и вярвайте на Бога. Вярвайте на Бога, вярвайте на Божието Слово и служете на Бога. Ето една възможност. Който има възможност, нека да го прави това нещо за благословение на души. Може да бъдат докоснати хора, защото самият албум се казва "Не се предавай". Една от песните се казва "Не се предавай".
и на нея е кръстен самия албум. Смятам, че това е много хубаво в това трудно време да кажем на някой не се предавай. Цяла песен се пее за това да не се предаваме. И разбира се, има много други, има и други песни. Има една песен, в която и аз пея. Две песни. Две песни ли пея? В тази, която я изпях, половината пеещи и в Словото и молитвата. Да, значи в две песни пея, в Словото и молитвата пея много. Значи вие знаете тази песен, Словото и молитвата. Може да изпееш сега. Може даже да изпея песента сега. Така че и аз се включвам в хвалението. Както беше казал брат Шамбак, нали? И жабите квакат. Така че и ние можем да хвалиме Господа. Вземи го. Така че всичко, що диша, нека да хвали Господа. Но аз ще ви кажа, албумът е добър. И той няма да е последния. Идват други след това. Ще видите, идват други. И вярвам, че ще бъде за благословение. Една от причините, искам да ви кажа, една от причините, поради която правим такива авторски песни, е, че просто виждате какво е положението станало, нали, някой като ползва песента на някой да я пееш, става въпрос да я пееш песента. Дори да пееш песента на някого, хората искат пари. Света стана много търговски. Да пееш песента на някой, пари искат. За всяко нещо да дишаш искат пари. Да ходиш по улицата искат пари, за всичко искат пари. Даже някъде в Словото, в Стария Завет пишеше, нали, като проклятие, че купуват дървата си и водата си с пари. А то днеска водата абсолютно си се купува с пари. Да не говорим за дървата и за отоплението. Виждате, днес се вика и въздуха с пари стане. Обаче не така при Господа. Трябва да се научиме да бъдеме даващи и щедри на нуждаещите си и на Божието дело. Както виждате в Божието Слово, Господ казва, че трябва човек да в Стария Завет, човек трябва да споделя средствата си с четири вида хора. Това съм го забелязал. Вдовицата, сирачето, чужденеца и левита, който е служителът. Служител и той сложен там. С вдовицата, сирачето и чужденеца и левита и той сложен в цялата картинка. Това са тия четирите, аз ги видях, четири вида хора, с които трябва да ги имате в предвид в живота си. И казва Божието Слово, че който дава на немотния, взема Господу, нали? Който и така нататък. Знаете, много, много слова има в тази връзка. Така че, скъпи хора, може да им дадете хляб физически, но може също да им дадете духовен хляб и да докоснете душите на хората със спасение. Бъдете творчески настроени и дори когато давате на някой диск, молете се върху диска. Молете се Господа докосне хората чрез този диск. И ние ще се молим върху тия материали, книжки, дискове и кърпички, всичко, което получите от нас. Независимо, може да е книжка, примерно, получиш книжка. Тази книжка, която я получиш, не само текста е Богов, смисъл е използван от Бога, но също и върху самата книжка има молитва, която е принесена. Така че дори като предмет носи помазание. Не само като текст. Така че имайте тая вяра и аз вярвам, че благословение ще има. Благодарим на Бога за този нов албум и за следващите, които идват в името на Исус. Аз съм така приятно изненадан от това, което Бог върши. Виждате, че няма нищо невъзможно с Бога. Нека сега да пееме песен. Вдъхновено, небесен хляб за всички.
Победа в Исус! Сега тук, като гледам, сестрата пише тук, че прекъсно не могла да чуе къде ще се продава албума. Значи албума, казах, няма да се продава. Албума се получава безплатно. Но това казах, че всеки, който има желание да инвестира в правене на дискове, в разпространяване на албума, можете да си го направите на место, можете да си инвестирате, да си го направите, да давате на хора под ръководството на Святия Дух. Било то с флашка, било то с диск, можете да давате. Разбира се, както виждате, и самото служение, печата книжки, правиме дискове, всичкото това нещо е свързано с разходи. Освен това, че трябва да го дадеш като слово, че трябва да го дадеш като хваление и така нататък, освен труда, който се влага, си и разходи. Но както виждате, аз никого не занимавам с тези разходи. Във всичко разчитам на Бога и благодаря на Бога за всичко, което Той прави. Вярвам, че Господ, когато призовава, Той и снабдява. Там, където води, Той и снабдява. Така че имам тази вяра. Но искам да ви кажа също и на вас, че вие също можете да вземете участие в делото на благовестието, според благодата, която Бог ви дава. И това е пряко ще стигне до души. Благодарим на Бога за това нещо. Аз ще... Какво ще направя? Значи ще го сложим албума на уебсайта. Ще го публикувам и във Facebook, така че който иска да може да си свали песните, нали? Можете да си ги свалите, можете да си ги слушате, можете да ги използвате в домашни групи, в църква, както искате, само не дейте ги продавате. Това е единственото, което ми е като молба. Аз не мога никого да задължа, макар че в крайна сметка то си е задължително. Но аз не обичам да задължавам. Както апостол Павел каза, макар че имам право да ти заповядам, те умолявам. Ето това е, което искам да ви кажа. Той го каза, макар че имам право да ти заповядам, аз предпочитам да те умолявам. И аз така също предпочитам да ви умолявам, защото любовта умолява. А пък другото заповядва. А нека по-добре така да сме. По-смирени, по-кротки да гледаме, да не разгневяваме Господа, да сме по-смирени, по-кротки да, ако е възможно с Божията воля да спечелиме благоволението на Бога, това е най-голямото нещо, което може да се случи. И така, скъпи приятели, ще ги получите, не се притеснявайте, във Facebook най-вече и на уебсайта също. И ще можете да ги слушате и се надявам наистина да помислим също и за тези хора, които нямат интернет. Да можем да достигаме и до такива хора. Това не важи само за албума. Това важи също и за книжките. Не дейте да чакате книжки само да ви изпрати сестра Нина по пощата. Нали? Книжки и така нататък. Трябва да има хора, които да вземат при сърце това и сами те също, доколкото имат възможност, да напишат, да напечатат и да дават. И да, разбира се, има такива. Аз знам, че има такива сестри, които правят това нещо, но вярвам, че на повече места трябва това нещо да се случва, за да може да се достигат и хора, които нямат интернет, нямат такива възможности, да ги достигнем и с слово, да ги достигнем и с хваление. И така. Даже ето сега дискове има, в които има молитви. Разбрах, че сестра Нина е направила дискове с молитви за изцеление, за освобождение. Ми представете си, хората вкъщи си пуснат тия молитви, без да имат интернет, и Господ може да ги докосне и ги изцели. И като има такива неща, пращайте свидетелства, не се притеснявайте и не се срамувайте. Ако някои хора се срамуват и не искат да им се използва името, нали, защото примерно ги е срам, че са освободени от демони или нещо друго, пишете ми. Кажете, ако може, нали, името ми да не бъде използвано цялото с инициали или изобщо да не бъде използвано.
ние ще се съобразиме с това, което вие пишете, но в крайна сметка всичко това е за слава на Бога. И би трябвало да не се срамуваме. Но въпреки това, аз ви казвам, аз ще се съобразя с всеки един. Добре, благодаря на Бога за това. Благодаря на Господа в името на Исус Христос от Назарет. Сега, добре.